يستخدم زوم ميكروفون تأشير نربط الزوم Кажи, мамо, чакай. Папа. Ей, чакай, сега не мога да те взема. Спри сега. Ти що да е сега, ми кажи. Ти ли ми обяснила защо? И какво искаш? Сега да те носа и тебе, и папито. Така ли да носа? Кучи. Това не е куче, това е пчеличка. Ето ти е пчеличката. Това е пчеличка, не е куче. Кукути. Не е кучи, мамо, това е пчеличка. Я кажи пчеличка. Ще кажеш ли пчеличка? А? Да. Да. Мати микрофона да пееш. Пей. Искаш ли да пиеш? Пей. Да пиеш, искаш ли? Пей. Искаш ли да пиеш? Чакай, мамо, сега ще сипи да пиеш, чакай. Опа. Мама, чакай. Мама. Сега ще сипа да пиеш. Ей, ти що скъса пчеличката, мама, мамо? Мамо. Дожи, мамо. Дай. Ето ти да пиеш. Мама, дай. Дай на мама пчеличката начи да пиеш. Айде пи. Чакай да видиш, какво ще дам да ни напи. Кажи на баба здрасти. Кажи ми нека да идваме тъпо да няма баба. Кажи здравей. Здравей. Ще кажи ми баба здрасти. Заповядайте. Че какво е? Я кажи на баба, пълна тук. Какво е това? Коти? Какво е това? Коти ли е това? Не пипай. Не пипай. Да.